Знаеш ли кое е по-мощно от ботокс и по-евтино от кафе? Да, ленено семе, точно така. Това скромно семенце върши чудеса за кожата и косата, а струва колкото троха на круасан. Здравейте, любопитковци! Аз съм Биби, а вие сте в моята тайна лаборатория Bibis Secret Lab, където събираме изгубените тайни на света, разчитаме стари рецепти, разплитаме семейни митове и експериментираме със знание, вкус и стил. Днес ще те накарам да се влюбиш в това малко, скромно, но с мега мощна сила ленено семенце. В лабораторията на баба то беше скрито в буркан, но в нашата лаборатория става съставка номер 1 за гладка кожа и буйна коса. И така, какво прави това чудо? Хидратира като крем за 300 лева. Изглажда бръчките. Не е фотошоп, а натурален ботокс. Успокоява раздразнената кожа, сякаш казва: "Шт, всичко ще е наред." А косата? Заздравява я, спира косопада и я кара да расте. Все едно е в фитнес режим. Тази маска е като елексир от древна ръкописна книга, а се приготвя толкова лесно и има толкова мега яки свойства. Сега ще ти кажа как да си я приготвиш и как да я използваш. И не се плаши от вида му, че има вид на слуз, ще се убедиш сама точно след първата употреба и след това ще ми благодариш. Ще ти трябват 2-3 супени лъжици ленено семе, които заливаш с чаша и половина вода и вариш на котлона около 15 минути, след което нанасяш на лицето и на косата, като първо прецедиш и можеш да използваш само гела за косата или остатъците, както направих и аз, защото там са мега мощните съставки. А ако ти е интересна историята за лененото семе, откъде произлиза и кога и как са го използвали, то тогава напиши в коментар ленено семе и ще направя ново видео, в което ще ти разкажа абсолютно всички тайни. Лицето ти ще сияе и ще ти благодари. След това може да нанесеш хидратиращ крем, слънцезащитен крем и да се наслаждаваш на сияйна кожа и мека и подхранена коса. Харесвай това видео и се абонирай, за да не разсърдиш лененото семенце и да наелектризира косата ти.